Значи днес с какво ще се занимаваме? Ще видим. Ще дообясним какво е jQuery, ако изобщо има някой, който да не знае какво е jQuery. Как да добавим jQuery към проекта си, да не забравим ресурсите. Ще селектираме и променяме DOM елементите, ще обхождаме DOM елементите, ще добавяме, премахваме елементи и jQuery обекти и събития ще разгледаме. Нещата звучат доста по-сложно, колкото в действителност са. Така ще видите колко лесно работи, ще работим jQuery. Така, какво е jQuery? Значи има огромно количество JavaScript библиотеки. Просто е море. Като една от най-използваната е jQuery, популярна. Той е толкова популярна, лека за работа, осигурява ви крос-браузър съвместимост. Нещо, което JavaScript, нали, не знам дали сте обърнали внимание, понеже е фронтенд, нали, все пак функционалност ви предоставя. Трябва да се съобразявате, защото не е всички браузъри, това, което правите с JavaScript, може да се види, да работи както трябва. Докато с jQuery ви осигурява безпроблемна работа на всички браузъри. Естествено, не е перфектна на 100%. Нали? Но пък е много по-лесно се работи с нея, отколкото с JavaScript. Така, има много JavaScript библиотеки. Непрекъснато излизат даже сигурно и нови, което не означава, нали, че трябва винаги се фърляте към най-новото нещо, което е излязло, нали, да забравите по-старите неща. Тъй или иначе jQuery се е доказвало във времето си и съвсем спокойно може да си го ползвате. Така. Лесно е за изучаване. И това, което е, че много хора допринасят за развитието. Като тук е момента да отворя скобата, нали, че да, естествено, нали, работата и професия на програмистите ви дава, нали, добре платена, но това не трябва да е водещото ви, когато избирате тая професия, защото в много случаи, нам ви сте обърнали внимание, но повечето нещата, които ползваме, са open source. Тоест това някой някъде го прави без пари. Що го правиш? Просто му е интересно да решава проблеми. Като види даден проблем, не може да спре до момента, до когато не го реши. Така че не винаги водещото е парите в случая. Да не кажем, че първо е интерес и след това идва пари. Това е повод на нашия плакат. Така. И другото, което е, нали, минавайки на jQuery, т.е. ползвайки jQuery, естествено ще ви се налага тук таме да пишете и тъй наречения ванила JavaScript. Какво значи ванила, знаете ли? Това си такъв термин, при който означава най-обикновено нещо, без никакви допълнителни екстри. Обикновения си JavaScript. То се използва не само за JavaScript, и за другите езици. Не се чудите какво значи ванила. Това като ваниловия сладолет е най-обикновения сладолет, нали, без никакви екстри. И оттам идва, нали, това, което учихме до сега. Е ванила JavaScript, да. И така, как добавяме jQuery към проектите си? Имате два линка. Също както и с Bootstrap. Първия вариант е, сваляме си файл, който слагаме в Asset директорията си, а другия е връзка чрез CDN. Нали помните Bootstrap как правим? Тук са ви линковете, ако искате, може да вземем да добавиме нещо, да вържеме. Да ви покажа, това е сайта на jQuery. Виждате ми слогана е Write less, do more. Т.е. пишеш малко, но правиш много повече. Да, да си обещаваш. И така, от тук си сваляш преценявате според случая дали да си вържете с файл или през CDN. Ако имате добра бърза интернет връзка, ако ще разчитате, нали, няма нужда да добавяте файл в проекта си. И обикновено се добавя ето това файлче, сега ще ви го покажа. jQuery min. Сваляте си го. Аз съм го закачила вече вчера. Така че ето това е цялата библиотека, която ви трябва. След което, нали, взимате този файл и си го слагате в директорията на проекта си, там където ви седат JavaScript-ските файлове.
Така. Само че аз не съм нацелила тук коректната папка. Връзвате си го като скрипт. Сега, само трябва да имате предвид. Ето, вижте къде съм го сложила, нали, в същата директория. Аз в случая съм го сложила в същата директория. Вие са, може да е в папка. И то ще е в папка, нали, най-вероятно Assets. После в тая папка Assets ще имате папка JavaScript. И в тази папка JavaScript ви се намира jQuery библиотеката. А иначе, когато имаш един по-сложен проект, нали, знаеш, че си имаш определена структура на проекта, не можеш, нали, не можеш просто е така да си нафърляш, това сме говорили вече, не можеш просто да си нафърляш файловете всички да са в една папка, те се подреждат по определен начин. Не, не може, защото имаше време да реши и да се впише. Само, че не знам, защо не ми дава да я... О, защото съм селектирала горната. Така, преместваме я в Assets.js. И след което, вече при свързването, ето тук, така, това ми е връзката с CDN, горе съм я показала. Ако не е с CDN, ето тази долу връзката, която е към проекта, тук трябва да опишем, нали, пътя към мястото, където се намира файла Assets, JS и така нататък. Как си намираме ето тази връзка? Пишеме в Google jQuery CDN. Ами, значи, ако го сложиш в хеда, трябва да имаш едно да имаш предвид и там трябва да целият ти JavaScript код трябва да е ограден в Document Ready. Тоест, след като се зареди... Тоест, накрая на горите. Да. Сега, освен това, ето jQuery CDN, просто си изваждате, те ще ви дадат няколко линка, вие си избирате един CDN. Презентацията има линк. Да, презентацията има линк, да. Но аз, понеже съм я затворила презентацията и... И кое е? Ето това, 3. Защо ме препращаш тук? Аз си влезе аз през презентацията. Никога не мога да ги намеря тия пътища да ги нацела и затова си ги запазвам в презентацията. Сега, другото нещо, което трябва да кажем е, че когато си пишете, нали, вързали сте jQuery и след това имате JavaScript-ски файлове, в които описвате какво ще се случва. Ето ги. Значи през презентацията си влизате. През презентацията ще попаднете точно на линковете, от които ще си вземете ето ки, скрипто, линка към съответния CDN. След което скрипт кода, който пишете, трябва да бъде след jQuery връзката, за да работи. Скрипт кода, в който ще пишете, защото ние в момента осъществихме само връзката към библиотеката, но нищо не сме направили в действителност, нали? Не сме заработили с jQuery. Започнем да работим с jQuery. А, кой линк? Ми първия, мисля, че беше. И след като свържете библиотеката, следва jQuery, следва скрипт кода с в който почва действителната ви работа с библиотеката. И пак си измисляте някаква процедура, нали, връзвате и след това проверявате дали коректно сте вързали. Примерно нещо с alert или с console log, за да е сигурно, че връзката ви е реализирана, да не забравите.
в случая. Какво става? Къде ми е? Не отворих коректно. Значи може да си пишем в файл. Можем да пишем, ако е по-малко скрипче, може и в самия документ. Добре, нашия файл да пишем и пак да бъдем. Да, значи нашия файл, връзката трябва да е под JQuery. Значи и 8000 е малко. Но няма значение, важното е, че работи. Проверили сме, че работи. Може би е по-добре с да го логнете. Console log ще бъде по-видимо в случая. Връзката към вашия файл става, нали, по същия начин, както и с обикновения JavaScript. Но трябва да бъде след jQuery връзката. Изправете някаква проверка, да речем с console log. Да. Ето, има реакция, значи всичко е наред. Правиме... Как селектираме и променяме DOM елементите? Подобно е на JavaScript, но е много по-лесно и по-бързо. Като предварително да ви кажа, че долърчето в случая не е долърчето от PHP. Долърчето в случая за мен е jQuery. Защото може да си го пишете така, какво ви харесва. Съмнявам, че ще го пишете така, защото е по-дълго. Да. Слагате долърче, скоби и след това си слагате селектора, каквото ще селектирате, както ще селектирате. Селекторите са такива, каквито са в CSS. Нали? By tag, by ID, ако ще опишете някакъв път, нали? Същите селектори, като ползвахме в CSS. Абсолютно. И в случая аз, нали, когато направих справка дали съм вързала скрипт, какво направих? Просто написах долърче. Div. Той селектира и ми дива и ми го отпечатай. Да. Това е синтаксис. Така селектираме елемент. Няма да пишеш get element by id, дрън, дрън, дрън и така нататък. Като ми... Моля? Какво отпечатва? Сега пак има обаче, защото в повечето случаи то пак връща колекция от елементи. Т.е. ние трябва да покажем, ако искаме нещо конкретно, пак трябва да му кажем кой от елементите ни трябва. Защото в повечето случаи ще ви върне колекция от елементи. А, да, то ви върна повече неща за това. Да, и ти връща нещо, което не знаеш какво ти връща. Да, също. Сега ти върна точно конкретния div, който, нали, защото имаме един div, но въпреки всичко трябваше да му кажа, че искам първия div, за да ми го върне него. Може да смесваме JavaScript, т.е. Можеш. Трябва по някакъв начин да ми различава да ми... Ами, зависи за какво ще ги смесваш. Сега няма смисъл, примерно, ако имаш функция в jQuery, да използваш JavaScript-ската функция. Това е безмислено. Но ако ги смесваш, как става? Ами, просто ги пишеш заедно. Не, не, просто си ги пишеш заедно. Само смесваш български, английски. Точно, вършни българо-английски, да. Но на сега, когато си имаш функции за JavaScript, си ги използваш, за jQuery си ги използваш тях. Нали, няма да ти работят, ако използваш JavaScript-ските функции. Мисъл. А то няма смисъл да ги смесваш по този начин. Примерно и prevent default, нали си е, и в двете случаи си по един и същи начин се описва. Но ако дойдете в някакъв момент има нещо, което jQuery не може да ви помогне, а може да му направиш JavaScript, просто го записваш надолу. Така... Селектирам само текст, пак да, inner text мисля, че бе, тук може да се селектираш, да, по-надолу съм ви дала референция за най-често използваните функции. Да, то пък гледай, точно. Текст, ти гетва текста на елемент. Значи, когато е празен, ето така, че пита, когато казваме и така, казваме му, отпечатай ми текста, който е съдържа този елемент. И какво ми връща? It's not a form. Защо? Чак сега
си направим справка, защо не работи при положение, че това е... Добър, че ти пише, че не е... Ето, не е просто странно. То бих и... Това ще ли кажа сам, какво може да и ни кажа? Не знам, сега ще видим. Сега ще видим това. Защо така? Я да го тестваме направо. Я да видим какво става. Значи вади на всичките елементи и вади текст. А как да ги ограничим, да ми извадиш, искам да ми извадиш, може би трябва да си кешираме дива някъде и тогава да му дадем да ни извади. Не може, не можем да го из... Странно. Странно, ама какво ми е лесно така да го кажа. Добре, значи така ще го изложим, аз ви предлагам последния начин. На нулата там ли трябва? Ами не е съгласен с тая нула. Явно нещо има все едно и ще го изложим. Не трябва да се сложи друга. Var div. Искаме и така. И сега на този div искам да ми върнеш текст. Така да видим дали ще се съгласи с нас или пак ще реве. Div text is not a function. Е, защо? Виж, че не е функция, значи нещо не так се не е така. Оу, ми знаете ли какво? Аз мисля, че и това е проблема. Така. Окей. Я да видим сега така. Ще се съгласиш ли? Текста на другия елемент от всичките дивове. Нищо не върна. А знаете ли защо? Защото нулевия ми е ей това. Ми е празното пространство. Виж, ще го изложиме. Не, ой, тук има някакви странности. Които, нали, трябва да ги разцъкаме. Може би текст не е най-подходящата случая за функция за случая. Все едно, после задачите ще си направим справка, ще видим кое. Но при всички случаи явно... Сега ли да го направим? Я да видим какво ни връща и на div text. To be hidden. Я да видим какво е това. String. Странно. О, значи то го превръща цялото нещо, го прави на някакъв string, то затова като му дадох нулевия елемент и то ми върна само тъто. Помните ли? А я да видим length. Дали ще работи тук. Да, че число е, това ми е ясно. Добре, я напиши. Точка 30. Значи то вади от всички дивове и ги превръща в текст. Значи трябва да има някаква по-подходяща функция, която си, може би е пак нещо като и на HTML, което да ни извади... HTML спомни супер обичам, това супер нещо може да бъде. jQuery, когато не знаете точно функция, да пишете jQuery get element text. Contents. Да, contents беше. Contents. Contents, а не текст. Сега ще го видим. И така. Значи не е контент. Добре, да трябва да има някаква такава форма. В интернет пише секции при стоил вани на клава.
С Next. End Java. Вдигвам две точки End Java, да си казваш кой чалът трябва. Кой чалът не е като да го посочваме като не, колекция? Да. Ми добре, ние като не знаем колко дивове имаме. И като не знаем на кое дете. Добре, все едно, ще го решим ли това нещо? Тоест искаш да кажеш, че е така, пак ще трябва да върне... Кавичката там, дето пише div. Да, да, ясно да си определиш селектора, ама ние като не знаем колко дивове имаме, нали аз не искам да се ограничавам в нещо конкретно и да посочвам числото на дива. Аз искам да си... си го направя, нали, динамично, без да ангажирам с някакви числа. Ето. Значи контента пак ни връща някаква колекция. Вече на контента, като дадеме length, може да обходим и да отпечатваме съдържание. Просто не искам да се ангажирам с точно числа. Не искам да боя дивовете. Не искам да знам на втори или на петия див, освен в някакви изключителни случаи, нали, които да казваш ей, кой си див и той ти е хардкодно. Добре, както виждате, когато не знаете нещо, пробвате всякакви варианти, помагате си с Google, нали, не е нужно да учите нещата на изус. Биде след на лампата, Ивана. А да видим нататък какво има още. Не е нужно да се учите нещата на изус. Трябва да се научите с това море от информация. Ако бях технич, които споделиха, браво. Ами, защото явно, че явно ти го връща по някакъв начин, като стринг и затова си добавя и кавички. Сега, значи ти междувременно може на това нещо, което ти е върнал див контент, да си му преброиш дължината, нали, от колко елемента е създаден. Ей така. Два елемента имаш, след което два елемента и след това можеш да кажеш, след като си сигурен, че имаш два елемента, можеш да кажеш на първия или на втори, или там на колкото не, си ходиш с цикъл, да си ги променяш, да си ги отпечатваш, да си правиш каквото си искаш. Така. А да минеме нататък, после ще си правим експерименти в задачите. Вече ще се селектираме, ще си променяме, ще си гледаме какво ни връща, що има кавички, що няма кавичка. Да минем нататък презентация. Добре. Добре. Защото ние решихме всички задачи, общо взето с първия слайд. Така. Ние всичко тук го направихме, нали? Различни варианти, как можеш да селектираш, след това веднага прилагаш някаква функция, нещо да се случва, може да си кеширате в променлива, може директно да използвате. Тук имате, нали, пак имате линк. Като може да имаш всички функции. Къде видиш всички функции? Fade in, fade out. И като видиш всички функции, какво ще направиш с тях? Ще си хареса най-кой. Не, това е подхода. Подхода е, как ще сбреш кои са най-хубавите? По красота. Не, това е подхода. Просто имаш някакъв проблем и търсиш конкретния проблем функция. Да, не, видиш списък. Не, все пак къде ги има? Ами може в сайта на JQuery. А тук, нали, това ви е линк за начина, по който да селектирате, си помогнете при селектирането на елементите, ако ви трябва някакво повече. Така, опождането на дом дървото, как става? Лесно. Да, лесно е. Просто с jQuery всичко е много по-лесно, нали? Отколкото с JavaScript. Смисъл, по-съкратеничко е, по-малко писано. Как селектираме следващия с Next, предишния с Prev? Като тук добрата новина е, че ви няма връщането на... Помните, аз ви казах на тия... Ако няма текст, няма да ви върне нищо. Ако има Space, той не се брои за Next. Нали? Това е хубаво. Няма да ви го правя, защото пак ще отнесе един час. Ще се сетите за още 100 неща. Така, значи Next избираме следващия сиблинг. Прев. Да. Предишни. jQuery Next, там на jQuery не се отпиши. Пиши ли се нещо? Да, трябва да се пише... Може да пишеш елемента точно така. Да. Тоест елемента Next на къде ще върви? На следващия... Долу. Следващия... Ако са пет един друг... Значи родител с две деца. Next.
от първото ще отиде на второто дете. Ако сме на второто дете с преп, ще отиде на първото дете. Това е само за сиблиц, само сиблиц. Парент и чилдрен също можеш да ти. Няма да го тестваме, защото ще ми изведеш един част. Това превюса, примерно, имаме един главен див и вътре две бета. Ако сме на първото пе и дадем превю, ще селектирали парента. Казвала ли съм ви, че е садник? А да видим, добре. Добре, да го тестваме, добре. Така. Див, ние кой див? Първия див. Добре. Значи на него въпроса му е див, като е първото дете и му дадем прев, какво ще ни върне? Това е въпроса. Какво връща прев в случая? Ако изобщо ще върне нещо. Боди. То вече не е див, не е див, ами е някакъв елемент. Видим какво ще върне, окей. Прев is not a function. Що... А next? Функционал ли е? Да, но трябваше да имаш контент и след това. Не, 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 ние за елементи избираме с div и prep, не за контент. Значи не може. А, чакайте, то не е ли property-то? Не. Така, надо да видим сега това защо не ще не иска да работи. Див. Значи селектирали си дива. Console.log. Не, значи диктуй ми как селектираш елементите. Var елемент е равен на дивовете, нали така? Var елемент е равен на дивовете. Така. Да. L.next изкобичките, вече да се казва. Да. Какво се подадат на изкобичките, какво не вярва? Едно, не знам, то така. Но аз така никога нямам да се сетя да го поискам по този начин. Next на нулата служи. Така ще селектираме всички дилове и ще върне нулевия див. Той ще върне първия див. Той връща втория див. Просто така никога... Аз ще дам next на нулевия. Той да. Просто никога нямам да се седа за това изречение. По този начин да си структурирам искането на нулевия. Въпросът с уред на никога няма седа да го построя по този начин изречение. Това е. Нали? Добре, все едно. Все едно, защото ние винаги може да си намерим начина, нашия, който на нас да ни харесва и да ни свърши работа. Така че, ако не е с next, ще е по някакъв друг начин. Винаги има изход от ситуацията. Така, може да минем нататък? Или имаш някакви въпроси, Иване? Добре, parent. Ви връща родителът на дадения елемент. Тук вече трябва да работи с дивовете. Просто. Да, не се съмнявам, че ще ни кажеш да го пробваме. Връща родителски елемент на даден елемент, който сме избрали. И съответно parents, ако го дадем в множествено число, можем да конкретизираме кой от родителите му искаме. А, в JavaScript обикновено JavaScript е parent node, нали? Да. Значи parent на нашия див. Искам нулевия си див, просто аз искам парент на нулевия див, въпреки всичко няма да се предам, просто да е нещо, което сега може и аз нещо да не размишлявам както трябва. Е, не.
И проведе пак синтакс, да не работи. Иначе е така. На диловете. Добре, предавам се. Предавам се просто, няма да се мъч. Значи на диловете искам родител. Защо не може да ми върне само на нулевия тип родител, ами на всички дилове? Добре. Добре, ви продължим като предишния път, след това сложим нулата. Сигурно ще работи. Добре. Но просто... Съгласна си. Да. Да, така работи. Няма никога и тази. Няма така съпиш. Добре. Тие къде са ми мисляли, явно е твой. Ми явно не мислят като нас. Добре, как стана? Сложи след парент. Значи явно просто трябва да се селектираш елемент по някакъв конкретен селектор. Примерно както е тук в примерчето, нали? Избираш си лист-айтема, който е с някакъв клас и така си сигурен, че си селектирал конкретен елемент, след което му търсиш родителя по... Тоест не конкретизираш за нулевия или за десети или за който и да е там. А то май в обикновен JavaScript може да... В обикновен JavaScript има ли такова next if предвид? Няма. Ами, няма. Добре, къде трябва да минем сега? Сега как се добавят и премахват DOM елементите? Създаването на DOM елементите става, значи ако извикам, нали, както беше jQuery div само, нали, като селектор, като CSS селектор, тогава селектирахме даден елемент. А ако му зададеш примерно string, нали, както тук е зададен, с съответните тагове, нали, пък създаваме HTML елемент и апендваме към бодито. Нали, подобно е на синтаксиса на... А препен, значи ще го сложиме в началото. Не да го пробвам. Append to body, препент. Пробваме препент. Така да създадем един HTML елемент. Само да разчиста малко тук. Значи селектирали сме дива. Аз се държа на този див нулеви. Лобно, дали си го имам. Апенд тук. Или апенд само. Чай сега да видя дали го имам. Така, и какво да му създадем на този div? Да му създадем някакъв параграф. jQuery. Само че в string трябва да бъде. Дадения параграф, който искам да го апенна до елемента. Само апенд? Сега ще пробвам и апенд какво прави. Мисля, че синтаксис е по-различен. Ето. Кое? Не, елемента ми е като променлива и аз затова не го слагам в кавички. Ето, създаде го, нали? Виждате. Закачи го тук. Добре, значи как създаваме нови елементи? Показахме. Може директно да ги използваме или да ги пак да ги запазваме в някакви променливи. Тия принципи са ви ясни. Как махаме елементи? Имаме си функция remove. В случая, пак селектираме нещото, което искаме да махнем и му даваме точка remove. Моля ти се, не пробвай сега, дай по-ширешане задачи. За сега, каквото пробвахме...
Сходните време не е какво е параметри. Не, за какви параметри бих ти трябвали? Ако е, примерно, повече от едно пет, ще ги махне. Е, в случая сме селектирани, явно всички пети ще ги махна, я да видим. Защото в случая примера е с, имаш две пета, да видим кое пе ще махне. Ние не конкретизираме, значи би трябвало всичко да махне. Аз в случая имам два дива, ще махам дивовете. Не, лиса айтемите. Айде да махнем лиса айтемите. Така. Да махнем лиса айтемите. Всичко трябва да махнеш, защото... Айде да прочетем ремов всъщност наистина, дали не поема някакви параметри. Ремов, значи и в самия ремов можеш да подадеш точно какво да ти махне. Ами то премахва, като селектираш елемента, точка ремов и го махам. Точка го махам. Данаил попита за ремов какви параметри поема. Това ще видим. Или за ми, че селектор можеш да му подадеш. Точно кой от remove jQuery. Да. Точно кой искаш от... Тоест... Де-факто ги изтриваш, вече не можеш да ги върваш. Значи ти ги изтриваш при някакви обстоятелства. Ти не си ги изтрил от HTML. Те си остават в HTML, нали? Ти не пипаш, ти не бъркаш jQuery, не ти бърка HTML, си ти остава. Да. Ето в div. Remove. Да ремувне класа и лово в div. Да. Елементите с клас хило. Точно така. Значи там какво да. Ако вътре имаме значи селектираме елементи, ако в този елемент се съдържат елементи с даден клас или с дадения селектор, в remove може да подадете кое да махне. Да. Това е. Ай, ти ли искаш да го премахваш? Добре, айде да не премахва всички, да премахне само селектите. Ама то селектор или, например, стринг ще премахне? Селектор. Ти подаваш селектор и той по този селектор си преценява кой елемент да премахне. То може и кой еди си го преценява. Да. Ти подаваш някакъв CSS селектор. В случай аз, понеже в литата мисля, че имах клас. Клас е този клас. След това ще използвам клас, но вие можете да подадете някакъв предполагаем селектор. Така, в същото време може да... Нали, този селектор също може да ви е някаква променлива. Да ви е равна на това. И вие може да направите проверка дали съществува изобщо такъв селектор. И само ако съществува, тогава да го премахнете. Разбирате ли? Ето тук вие, нали... Това, което ви казвам за плен. Примерно, може да си изградите някаква такава логика. Ох, секунда, че не мога да нацел кавичките. И сега, ако имаме... И ако в този лист айтем, ако съществува такъв елемент... Не. If jQuery не е такъв елемент, тогава... Просто правя проверка. Ако имам такъв елемент в такъв селектор, да ми го изтрие. Защото той може и да го няма. Така, и тук ще сложим селектора. Нещо е така. Я да видим дали работи. Ето, да, и третия елемент се махна. Само че много увеличих. Добре, друго искате ли да пробваме? JQuery обекти събития. Моля? JQuery обекти събития. Добре, преминаваме нататък. Свършихме с добавянето и изтриването на елементи. Кода, да. Помина, който ми дава е много яко. А не, който.
нищо. Моята демонстрация е с бутона, който създадохме от нищото. Се опита Chromecast да я саботира. Обаче, ето ми го бутона. Я не искаш и виж. Да видим кода. Да, да, ще го видим. Нищо, ето както създаваме го, нали, от нищото бутон, който като го натиснем, той създава и друг елемент. И мисля, че даже минава и през създаване и на параграф, на div. И сега да видим в HTML всъщност. Ни е абсолютно празен, в него нямаме никакви елементи. Нали, ето го, HTML, дойде от JavaScript-а. Да, с JavaScript го създадохме, иначе самия HTML е абсолютно празен. Ето има едно body и някакви скриптовете се показаха след като натиснах бутона. При рестарт има само бутона, който реално сме създали пак с JavaScript. Да. За създаване на такива HTML елементи при определени обстоятелства. Ето го кода. Защото бодито ви е празно и това ви е кода. JavaScript код. Да, ето тук го създавам бутон. С тази процедура създавам бутона, слагам му текст. След това създавам. След това го апендвам към бодито и след това му прикачам такъв event listener. С хендлър. С някаква функция, която да се реализира. Както го праска къде си искаш. Като се вижда как то, къде го праща. Ами аз съм му казала append to body, той си го слага на края на бодито. След последния елемент на бодито, който в случай е някакъв JavaScript. Значи така може да си дадем. Сега вие може да го апендвате към бодито, нали? Апендвате към някакъв реален елемент. При определени обстоятелства, нали, примерно. Да, да си селектирате някъде и го направите в зависимост от логиката на вашия елемент. Просто ви показвам, че можете от нищото да създадете елемент, който създава и друг елемент. Точка HTML е... Това е как се разбира, че тези параметри са отнасят за бутона? А кои параметри по-точно? Този ли функция? Add class, значи защото създавам, първата функция създава елемент и връща елемента. И върнатия на резултат от първата функция добавяме клас. Няма точка за съдържание. Няма, това е chain. Това е верига. Верига от функции. Нещо не е сложено в някакви скоби, които да го ограничават. Значи това е същото, като ги нареда на един ред, просто това е подреждане. Ако задам следващ елемент, ще спре този елемент вече, ще се счита, че е завършил и ще почне да използва запетая. Трябва да създаде, да завършиш с точка и запетая декларацията. Да, защото в случая си цялата верига върви и всичко върви за едно и също нещо. Така, какво е HTML? HTML добавя HTML. Ако няма скоби... Това е все едно линер HTML. Ако махнем HTML, просто нашия бутон ще остане без текст или ще има някакъв дефолтен там. Това е едно линер HTML. Ето. Да. Нашия бутон остава без текст. Без текст. Като този HTML може да... HTML може да ви добави направо HTML код. В смисъл HTML елементи. А то откъде знаеш, че това трябва да е парето? Ами защото аз му... Ето, защото върви по веригата. Създаваш бутон, на този бутон слагаш клас, на същия този бутон слагаме HTML. Той си знае, че за бутон. Бутон няма парето. Това точно не е затворен. Къде не е затворен бутон? Мишел, така е достатъчно да му кажем. Това е начинът, който е достатъчен да кажем, че ще създаваме бутон. Създаваме HTML документ. Така, друго нещо, което да е странно и да ви искате да питате. Всичко е странно. Добре, айде сега нещо още по-странно. Ама не го преписвайте, то го има в GitHub тия файлове. Не ги преписвайте, ще си ги дръпнете оттам. Няма смисъл да ги преписвате. Не ги преписвайте, ще си ги дръпнете. И в другата функция след клик създава div. Прикача на този div нов параграф с текст и така нататък. И го закачвам. Това е функция, която се дава първо event, след това функция какво ще стане на този event. Да. Това е като... Event listener. Точно така. Само, че доста по-простен синтаксис.
Така, на този div добавя някакъв HTML и, на, и накрая цялото това нещо го хвърля в бодито. Тук трябва да напишем и отваряш и затваряш така. Не, не, не е задължително. Просто друг синтакс. Може и така. Това е същото като тук бътън. А с скобите или само div може да напишем? А, не, трябва да му сложиш това, защото иначе ще го счита за селектор. Иначе ще ти селектира селектор, div, а няма да създава div. А то автоматично си своя край. Да. Какво някак с селектор? Да, това е добро работа, може да ползваме това селектор. Можеш, разбира се, но просто понеже нашето е тотално празно, тотално празен HTML и затова така. Това много стана, както ще се добавя в пен, след че трябва да пеннам първо и след това. Ами защото в HTML добавя HTML към съответния елемент. Ти в този HTML можеш да включиш всекъв вид HTML. Не казвам как разбира, че добавя вид точно. Ами защото връща към резултат, на резултат от предходната функция, изпълнява следващата функция. Ами, значи това най-лесно се вижда, но това е много характерен синтаксис за JavaScript. Нали? В смисъл ги накачаш като варига една след друга. Ако искаш... Това е само JQuery. Защо? С JavaScript също това си... JavaScript се добавя така ли? Не, по този начин ученването е същото. А за да видиш какво се случва, просто можеш да си ги разделиш на части. Нали, да спреш до тук, да си логнеш или да го запазиш променлива. След това на тази променлива да добавиш еш. Да го разделиш на стъпки, нали, да видиш точно какво се случва. Каква е... Всяка една от тези функции връща нещо. Върху резултата от функцията се изпълнява следващата функция. Така, да видим ли е нещо още по-странно. Добре. Аз съм сигурна, че в момента, в който свикнете с синтаксиса, ще ви хареса страшно много, защото много леко се работи. Така, сега събития, ваши събития, какво можем да правим? Нещо странно, което вие до този мил момент не сте срещали, това е една ключова думичка this. Добре. После follow 5 ще я срещаме много, но до този момент не сте я срещали. Айде да разгледаме малко този код. Значи, какво имаме? Имаме три бутончета, които са от линкове направени, от анкър тагове. И какво имаме? Пак имаме, селектираме един от линковете, но обърнете внимание, че всички линкове са с клас button. Слушайте внимателно, защото няма да повтарям. Значи, всичките ни линкове са с клас button, нали? Тоест аз селектирам ето тук и казвам кой да е линк, само и само да има клас бутън. Искам. И върху този бутон ми изпълни функцията onButtonClick. Така. И тази функция какво прави? Само да коментирам това към начало. Нали да тук добре? Искам, като кликна върху кой да е от трите бутона, те може да са 103, може да са 1000 бутона. Просто искам, кликвайки върху бутона, ако той е от клас селектор, да ми изпълниш функцията onButtonClick. И съответно тази функция onButtonClick какво прави? С това, да? Тя слага клас selected. Как го слага? С това this. Тя разбира функцията, кой е обекта на събитието, кого съм кликнала. Т.е. няма нужда да казвам предварително кого ще кликна. Но с думичката this, ключовата думичка this, казвам, който и да кликна от тия всичките, искам да ми го направиш с клас selected. И съответно този клас selected, това е много често срещано. Вие сте виждали как се променя на цвета. Примерно случая съм казала да ми промениш цвета на някакъв си там цвят го смени. Ясно ли е какво прави в думичката this вътре във функцията? Е, да, един вид. Тя достъпва това точка. Тя достъпва клик на обекта на събитието, таргета на събитието. Помните ли, че ви казах, че всяко едно събитие си има таргет? Кого сме ударили по главата? Добре. А и е ивент.
Така, сега, защо ни трябва пак ивент при Вендифо? Сега ще направим демонстрация. Пак ни трябва ивент при Вендифо, задължително. Функцията, която знаете, защото. Какво се случва? Не, в случая с линка аз не съм дала къде да отиде. Обаче, вижте какво стават. Това Иван предния път много добре го изпита. Примерно кликвам, то става за момент червено и изчезва. Виждате ли? Кликвам, става тук, появява се нещо, се случва, обаче не е ясно какво, защото той не обръща внимание на JavaScript-а и си прави това, където трябва да се прави линка. И за да стане, нали, това, което искаме, кликнатия линк да стане друг цвят, в случай да знаем, че се намираме на тая страница в момента, си слагаме Prevent Default. Тоест да унищожи, не да унищожи, а да отложи дефолтното поведение на дадения елемент, което е да отиде на друга страница. И да последва линка, пътя, който е посочен като hashRef всъщност. И трябва да задължително дадем Prevent Default, за да може да се случи и това. Нали? Кликнат, става червен. Кликнали сме го. Кликваме го, става червен. Всички стават червени. Сега, как да направим така, че само текущо кликнатия, всички останали вече да не са селекти, защото нали, само селектът се стават червени. А тия, където не са кликнати, да бъдат нещо друго. Да си върнат основния цвят. Тоест, като кликнем нещо, то става селектът в момента. А всички останали не са селектът. Тоест, имахме го. Яни само се прави, че нищо не разбира, трябва да кажа. Абсолютно. Тоест, искам последния кликнат, той да ми е селектирания. Това става, както Яни правилно забеляза, това нещо, което тук го закоментирах. Значи, при изпълнението на функцията, искам този, който е бил селектиран, вече да не е селектиран, а селектиран да стане този, който е кликнат последно. Нали? Това е идеята. То е по-сложно да го обясня с думи, отколкото всъщност. И тогава какво става? Сега съм селектирала button 1 и се случва нещо, което казва button 1. Сега селектирам button 2. И да, той премахва класа, който се оцветява червено. Тоест има класа от другия. Отгоре имам стил. Стилово правило за съответния selected клас. Тоест, текущо кликнатия, нали, този dis, този, който съм кликнала последно, той си има класа и го отнема от останалите. И сега може да не е цвят, може да е нещо друго. Нали. Може и други неща да се случват. Имаме ли нещо по презентацията още или да се борим с задачите в оставащия един час? Ние ще имаме време и следващи път решаваме задачи. Пак имате методи за променяне на елементите, както видяхте, те са доста подобни. Ние ще ги тренираме, ще се ровим документацията и ще видим точно кой метод ни трябва, как да го прилагаме и така. Така, това го ви го показах. Сега, нещото, което ако сте в друг документ, ние само това май не показахме как да пишем код в друг документ, нали, да не е в същия. И това, което нали, ти каза за връзването, не знам ти или да не опитахте къде да правим връзката към jQuery. Значи може да използваме ето тази част тук, document ready. Да сме сигурни, че документът се е заредил и тогава е започнало изпълнението на JavaScript кода или jQuery кода. За целта, ако имаме в нашия JavaScript файл външния този, това ще ви покажа как се пише, ако имаме това парче код, тогава може да направим връзката към документа и горе в head. Аз я послужих просто под другия скрипт и си писах друг документ. Да, може и така. Но можеш да си, го да си направиш връзката ето тук. Аз ще я преместя горе. Ето този скрипт.
Сега ще го направя, но обещавам, че ще се случи в първия път, защото мога да пусна някоя грешка. Слагам си тук връзката към jQuery. Изчистваме от тук. Няма да изчиста, а ще закоментира. Така. И си правим външна връзка. New file. Който ако речем, този demo.js също тук можем да го вържем като скрипт горе. Сега. И къде отиде? Обаче тук пишем документ, което предупреждавам, че искам, когато този документ стане готов, т.е. като се зареди, а не да ми изпълняваш JavaScript по време на зареждането на кода, защото на HTML страница, защото естествено ще няма да се получи както трябва. И всички JavaScript ще ми дойде тук между тези две скоби. И тук пишеме, какво да пишеме всъщност, айде да си преместим и този код. Нали, това, което тук си не бяхме написали. Но не забравяйте документ ready, защото иначе няма да работят нещата. Тук го изтриваме и сега да пробваме. Както казах, не обещавам, че ще се случи всичко от първи път. Това е файл си ми е заведен. Липсва ми prevent default. Иначе се случва, нали, работи кода. Защо? Обаче имам prevent default. Какво не му харесва? Тук се мръщи заради селектора. Функцията точка и запетана. То няма... Не е нужно да има запетана. Ни обърква 20% от случаите синтаксис. Значи изпускаме function. Тоест това е функцията или кода, който ще се изпълни след като се зареди целият документ. Добре. Стига ви толкова. Така че